Към шокиращия случай на насилие между деца във Варна, кадрите предизвикаха силно възмущение както онлайн, така и в редакционната ни поща. От морални съображения обаче няма да ви ги покажем. Защо за пореден път деца бият и унижават дете, а след това се хвалят в социалните мрежи? Разговор по темата с психолога Младен Владимиров. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Господин Маримиров, основен въпрос сега може би е защо? Защо това се случва? Защото не сме подготвени, защото си представяме, че турмоза го няма, защото години наред ние не работим за него. А, все още и все още, когато имам досък до образователна система, виждам, че чисто формално някои стъпки са изпълнени в едни планове, в едни дневници, едни комисии са избрани. Но крайно време да си кажем, че всички трябва да работим по този феномен. А, нека обаче да кажем и нещо добро в самото начало. Това е видео, ако някак си може да... Хубаво е, че се свали първото, е, че хубаво е, че видеото се свали и няма да има вторичното ретравмиране, виктимизация на жертвата, която се цели чрез заснемането. Спомняте си случая преди няколко години, може би четири, когато събличаха едно момиче, видеото се въртя дълго време. То генерира много дълго а, така, негативи за жертвата. Хубавото тук е да гледаме във видеото, че във втората му част, когато едно момиче назидателно удря жертвата по главата, идва момче, което казва стоп. Ето това трябва да работим на нивото на класната стая. И въобще да си говорим за турмоза. Било то булинг, било то мобинг, било то харасмент. Да си говорим и да ги знаем как да им противодействаме. А, това, което се случи днес, са реактивни действия. Изключително добри действия. Министъра на образованието, поздравление, изпратила националната мобилна група за психологи подкрепа, може би най-добре подготвените а, специалисти да работят на терен. Изключителни а, специалисти има във Варна и не само. А, Създадени са центрове, ще се поемат сигнали, но ние трябва да си кажем какво правим на нивото на превенцията. Виждаме едно дете, което е унижавано, което го караме да, да, да ближе по Това е пореден такъв случай, поредно видео с насилие. Поредно от видео деца с насилие, но аз дете. за първи път виждам такъв страх в очите на момичето. То просто не знае да реагира. Ето това е турмоза. Дисбаланс на силите. Една група от хора турмозът е един, всяват страх в него и започват едно подчинение, дресировка, унижение. Ма ние го имаме и при възрастните спомняте си едни тротинетки или какво беше в един мол пак турмозеха дете. Ние като цяло ставаме толерантни. Имаме едни реактивни действия, но после да търсим превенция, да се научим. И сега може би е момента да използвам вашия ефир. А, всички институции, които са призвани да работят с деца и харчат публичен ресурс. Нека да не се вглеждаме в НПО-тата, защото ги заклеймихме през годините с много лоша така, но всички, които харчат публичен ресурс и влизат в класните стаи и имат задължение да работят с подрастите. Това са общините през местните комисии за борба с противообществените прояви, регионалното управление на образованието, училищните екипи, училищните специалисти, това са регионалните центрове по здравоопазване, това са всичките структури, които са държавно дотирани. Да кажем, не законосъобразно ли похарчихте парите, а целесъобразно ли ги похарчихте. Да видим какви обучения са предвидили, какви програми са направили, какви стратегии са реализирали, как са квалифицирали хората, които трябва да работят, какви а, планове са направили през годината, защото ние постоянно ще си говорим за училищен турмоз, постоянно ще си говорим за турмоза в обществото, но ние трябва да почнем от ранна детска възраст. За тези момичета е много трудно вече, 8 или 9 клас. Ние трябва да започнем от най-ранна възраст, да работим така, че да има едно или две деца, които да кажат стоп. Добре, господин Владимиров, това насилие има още един елемент, още един пласт, още един слой. Той цели вторично виктимизиране, както вие казахте, чрез публикуването в социалните мрежи. Как да се обясни на тези момичета, които са насилници в случая, които изглеждат горди от постъпката си, най-малкото заради факта, че е качено в социалните мрежи, че това, което правят, е позорно и дълбоко погрешно. С насилниците ще се работи със сигурност, пак казах, на терен отидоха най-добрите специалисти в страната по темата. Но ние не трябва да работим с насилниците, с момичето, което удря или това, което унижава, ние трябва да работим с свидетелите. Това е гладиаторски матч и гладиаторите се бият заради. Палеца нагоре или палеца надолу. Трябва да работим с свидетелите и да ги караме да правят като момчето стоп и да търсят помощ. Да кажат това е насилие. И този въпрос, който задавате е много резонен, не само в реалността, а и в виртуалността, да ги научим да докладват подобни клипове, да показват нетърпимост и нулева толерантност, много хубава дума използваме последните години, към насилието. Когато едно видео не се препосне, а ние когато го виждаме, виждаме, че в момента на гледането някой го препоства, защото това ще е много забавно, видиш ли. Да ги научим да докладват подобно съдържание. И когато то вече не е интересно, когато то не е забавно, когато то няма да бъде насър Чено през споделяне или през лайкове, то това видео няма и да се случи. На финала сме на нашия разговор. На мен ми е правило впечатление, че повечето подобни видеа, като че ли главните действащи лица са момичета. Има ли такава тенденция? Момичетата да са по-агресивни и да са по-склонни да упражняват насилие? Не съм сигурен, че има такава тенденция. Все повече момичета така застават в една по-силна водеща желание да бъдат заявени. Това е характерно за тенерската за да бъдат забелязани, да бъдат... А, често пъти ние виждаме спорове, свързани за момче, любовни, ревностни и така нататък. И заради това може би попадат момичета. Но знаете ли, в момента, говоряки си, някъде се осъществява. В днешния ден някъде е има го случай на турмоз. Може би не е излезнал в а, виртуалността, може би не сме го видели но ние трябва да ги научим за тези скритите случаи и децата ни да говорят. Защото те или са станали толерантни и го приемат като това, ние само се забавляваме или дразним, или не знаят към кого да го адресират и чакат да се натрупа, да се натрупа изгарянето до степен, да стане до трета степен, та тогава да потърсят помощ. Благодарим Благодаря ви за този анализ психолога Маден Владимиров Гоздов в нашото студио. С това се разделяме. Останете с програмата на ви.